Продължават протестите на част от земеделците и днес имаше нови блокади в различни точки на страната, въпреки постигнатото споразумение с правителството. Част от протестиращите настояха за оставката на министъра на земеделието Кирил Вътев. Междувременно, ресорният министър ще участва в комисията по земеделие в парламента. Той ще докладва предвидените бъдещи действия от страна на правителството относно приетото на първо гласуване в Европейския парламент предложение за регламент на новите геномни техники.